сега са корумпирани докторите, не искаха да ни махнат пъпчиците. Вижте ги какви са. Ма госпожо, малко... Това не е някаква теория на конспирация? Искам само да ви кажа, че Държавна сигурност е замесена. Просто кабинките в Айтос, момчето държи кабинки в Бургас, не знам точно къде. Държавна сигурност му обеща 80 хиляди лева. Той искаше да става Lifeboat Security, няма капитанско право. Отиде една подводница на кино, един самолет. Непрекъснато имаше и грузинец в Айтос. Той даде много пари на цялото правителство. Евреите поискаха $500,000 за някакъв... да не стане инцидент. От психиатрията правят електрошокове на всички млади хора по електронен път и затова накарах да отрежат лентичката. Има червен детектор с шапчица. Има и лилави светлини, аз нищо не разбирам от ток. В Айтос бях убивана в продължение на 2 години с ток, ме нямаше. Дойдоха лекари от окръжна болница, санитарките питаха какви са тези лекари и така. Ходихме във военна болница, в бившата военна болница, искаха ни направление от, не мога да виждам, искаха ни направление от личен лекар. Аз не съм български гражданин, имам дете в Израел. Не можах да извикам в Айтос германска полиция. Всичко беше спряно от прокуратурата в Айтос. И кафето на Иван непрекъснато се обличаха в жълти дрехи. Казаха, че косата ми е жълта. Ма не, тя е добре. И вие получихте вашето право, казахте това, което мислите. Чакайте да попитаме тук един господин нещо.